оградни системи тип штора. Това е един от вариантите, който го водим със светлоотвор между ламелите. Той има лека видимост навътре към обекта, което го прави по-отворено. Нали. От този тип комплекс, примерно, ако го затворим с плътна штора, която се застъпва и няма никаква видимост, ще стане като затвор. Създадохме също така профил, който по желание на клиентите да скрия винтовите. Имаме го, патентовахме го. Имахме клиенти, искам по-дебело, ети по-дебело, 1 мм, ама малко по-ефтино, ети 0,7, ама още по-ефтино, ети 0,5. Имаме за всички. В годините този профил го променяхме, докато ни създадохме съвършеният профил. Няма толкова голямо значение, което се отдава на дебелината на материала. Профила, ако не е ветроустойчив, ако ще е от 2 мм да се направи, той пак ще трепери. Във времето разбрахме, че ние просто сме били родени за тази цел. Да създаваме перфектната ограда. Ако искате, може да намерите на посочения телефон или на сайта на Оградни пана БГ.